всички, аз съм Спулки БГ. Ще играем на това. Ще играем на Tubers.com. Мисля да направя поредичка. Това е фул играта. Така, колко гледания събираме на Playing Minecraft. Мали харесват много хората, много харесват Minecraft, бе. Уу. 2000 гледания вече. Имам един дислайк. Да им го турим шибаняци в... Колко гледания ще съберем от това, бе? Holy crap. Ме омръзва вече това. Искам да спре. In 2 дислайка. Вижте колко съба имам вече. 300 почти. 293. Спря ли вече? Call of Duty. Да видиме. Call of Dota. Те само една буква променят игрите, понеже ще ги съдат за копирайт. Какво се случва, бе? Хора, ние тук много вече така... Вижте колко пари имам. 360 вече. Ние така печелиме пари, като събираме гледания и лайкове. О, имам един дислайк. Какво е това Call of Dota, бе? Колко гледания ще събера? Аз съм Спулки БГ и виждате колко съм известен. Вече имам 470 съба. The hell? Кога ще спре? Ще съберем ли 5К? 5000 гледания. Събрахме 5000 гледания. Много яка игра е това. Защото ставаш ютубър без да се напрягаш. 2 дислайка и 63 лайка. Вече станах известен като пияният професор почти. Той има 618 съба. Пиянице, аз съм повече от тебе, имам повече съба. Имам 631. И спря. 3 дислайка. Много се интересуват от този геймплей. Чакай шопа, да видим да си купим някоя игра. Minecraft. На GTA ще снима. Да видим. То много едитва, бе. Браво, аз съм едиторен, бе. Публишинг и... Какво се случва, бе? Майко мила. Вижте ми абонатите и парите. Да ми господа, какво става, бе? Какви сте тия работи, бе? Много съм популярен. Не е възможно. Вече имам 2000 абоната. 2700. На хел. What the fuck? Хора, $3000. Мале. 147 000.
Имам 9 поинца. Майко мила. New. Чакай. Shop. Go to the shop. Videos. Gameplay. Minecraft 2. Shop. Equipment. Да видим. Дами и господа, да видим Minecraft хаштаг 2. Дали ще съберем на 200 000 гледания на него? Ще разберете сега. Fuck. Shit. Crap. Why? Защо се случва всичко това на мен? Ладинг. Може да се го оставя само. Добре. Да видим музика. След това трябва да спа. Нямам повече неща, които може да заснемам. Learn hashtag 3. Популярно е. Вижте колко дислайка само, че за съжаление. Дали ми е това най-популярният клип? $147,900 ми е най-популярният. Този колко ще събере? Дали ще са над 147,900? Да. Това ми е най-известният клип. $200,000 гониме. Давайте. 2000 лайка ще събера ли? Събера ли? Yes. 100 лайка ще събера ли? Дано. Да не. Но за съжаление е. И Minecraft още се събира. Но Learning Guitar е по-известно. Много по-известно. Хората още събират гледания. Да събера. Готови сме с това. New subscribers 10 000. Are you serious? Добре хора, за първият епизод да хитнем 15 000 съба. Доста добре. Ние да видим стандартно клепче. Опа. Добре, това ще е епизод. Ако ви харесва, се абонирайте, оставете лайк.
И не забравяйте да поставите лайк, защото на 5 лайка ще кача вторият епизод. Това е от мен. Чао!